Почански след двубоя с Хиков Хелзинки, какво ни достигна според теб на бюро да положи? И ми завърши за фаза. Последния пас и пред наказателното поле това ни достигна. Само иначе до там добре се справихме. Валяхме топката достатъчно. Но последната фаза, да, ни липсаше този матч. Създадахте положение през първото по време, през второто, като че ли Хик обаче успя да ви затвори, не ви допусна до толкова и удари по посока на вратата, на техния вратар, докато през първото имахте и далечни удари. На какво даваш това? Да, първото имахме повече възможности, второто по-малко. Те затвориха, да. Караха ни с малко случайен гол и си затвориха матча. Може ли Бело да съжалява, че отпадна като цяло, с оглед на повечето положение, като че ли от двата матча? Ими да, съжаляваме, особено първия матч. Там изпуснахме доста. Има какво съжаляваме. Израства ли Берон след такива мачове и ти самия как виждаш от нещата? И да, мисля, че да, ние сме доста млад отбор и доста нови момчета. И ще ни нужно още малко време, да. Израстваме. След такива мачове дават ти по-голямо самочувствие на теб и твои съборници? И мисля, че да. Дават ми самочувствие, да. Окей, благодарим.